Значи, за очистване на ставите е с дафинов лист. 5 листа се варят в 300... 5 листа става просто дафинов лист. Се варят 300 грама вода 7-8 минути. След това се оставят 3-4 часа. Настойката е по-добре да се приготви вечерта, а сутринта да се пие по една супена лъжица, не повече обаче. Изпуйте по този начин цялата порция в течение на деня, да се повтори на втори и трети, след това 7 дни прекъсване и отново в течение на 3 дни, както е преди.